Здравейте, колеги! Вие гледате видеоурок от поредицата видеоуроци на издателство Просвета Плюс. Приятно ми е да ви поздравя на тази наша първа среща. Аз съм Жана Колева и работя като начален учител в Средно училище Свети Патриарх Евтим и Пловдив. Съавтор съм на учебника по математика за четвърти клас на издателство Просвета Плюс, който изготвихме в екип с доцент доктор Владимира Ангелова, ръководител катедра начална педагогика към Пловдивския университет. В следващите няколко минути ще видите кратко представяне на учебника по математика за четвърти клас, който е част от комплекта «Голямото приключение» на издателство Просвета Плюс. Ще ви предложим и някои методически решения за реализиране на избрани уроци от учебника. За да създам една най-обща представа за този учебник, ще кажа, че той е плод на огромен труд, който научният подход и компетентността на доцента доктор Владимира Ангелова са съчетани с 30-годишния ми професионален опит на начален учител. Учебникът напълно съответства на учебната програма по математика за четвърти клас и гарантира постигането на очакваните резултати, определени в нея. Структурата му се обособяват две части, включващи различните видове уроци, регламентирани от учебната програма. Първата част съдържа уроците от началния преговор и от трите глобални теми – числата над 1000, събиране и изваждане на многоцифрени числа без преминаване и събиране и изваждане на многоцифрени числа с преминаване. Във втората част са включени уроците от следващите 4 глобални теми от учебната програма. Умножение на многоцифрено с едноцифрено число и деление на многоцифрено с едноцифрено число, както и умножение на многоцифрено с двуцифрено число и деление на многоцифрено с двуцифрено число. Последните уроци от учебника са предвидени за годишен преговор. Всички уроци за нови знания, както и тези за затвърдяване, имат еднотипна структура. Новото знание е обособено в отделен блок. Алгоритмите за писменно смятане се онагледяват, като постепенно се преминава от конкретното към абстрактното им представяне. Отделните случаи на събиране, изваждане, умножение и деление се усвояват постепенно и в логическа последователност, което осигурява водещата роля на аритметичните знания. Събиране на многоцифрени числа с едно преминаване. Събиране на многоцифрени числа с две непоследователни преминавания. Събиране на многоцифрени числа с две последователни преминавания. И събиране на многоцифрени числа с повече от две преминавания. Стремежът ни беше в уроците да включим разнообразни и интересни задачи, близки до света на детето, любопитни факти, свързани с полезна информация за здравословния начин на живот. Илюстрации, от които учениците да извлекат информация за промоционалните цени в интернет-магазин. Илюстрация към текстова задача, която ще помогне на учениците да определят броя на картичките, необходими за завършването на учениците от 4-ти А клас. Таблици, от които да използват данните за броя на 8-годишните деца, участвали в анкетното проучване „Съществували дядо Коледа“.
диаграми с данни за брой на децата, дали различни отговори на въпроса използвам ли интернет безопасно. Схема, по която децата да съставят текстови задачи, използвайки информацията за броя на посетителите в един зоопарк през различните сезони. Тази нагледност цели да привлича и задържа интереса на учениците, да ги мотивира и подпомага тяхната съзнателна и активна дейност в часовете. Избрахме да ви предложим някои методически решения за урок 59 и урок 60 от учебника по темата геометрични тела. Тези уроци са свързани с новото учебно съдържание, което за първи път е включено в учебната програма по математика за четвърти клас. Първият урок цели усвояване на знания за геометричните тела куб, правоъгълен паралелепипед, пирамида, кълбо, цилиндър, конус. А във втория урок тези знания се затвърдяват. Очакваните резултати са ученикът да разпознава изброените геометрични тела, както и да посочва елементите на куб и правоъгълен паралелепипед – стена, връх и ръб. Първата задача от урок 59 започва с илюстрация, на която двете деца са заобиколени от предмети геометрични тела. Учениците разглеждат илюстрацията, а учителят показва всяко едно геометрично тяло и го назовава. Втората задача цели да затвърди представите на четвъртокласниците за изучаваните геометрични тела, да закрепи връзката между визуалния образ и названието на съответното геометрично тяло. Възможно е някои деца да се затруднят, да запомнят и да изговорят правилно думата паралелепипед. Затова предлагаме следната задача игра от проекта за електронни ресурси. След като открият в какъв ред трябва да се подредят кутиите, децата четат думата паралелепипед на срички и така я изговарят по-лесно. В задачата има акцент и върху правописа на думата паралелепипед, където звучният съгласен Д се обеззвучава в краесловие. При работата върху трета задача се затвърдява представата за куб, актуализират се знанията за позицията на цифрите в записа на числото и се усъвършенстват уменията за изваждане на многоцифрени числа и проверка на изваждането със събиране. Урокът е от последните уроци от глобална тема събиране и изваждане на многоцифрени числа с преминаване. Подобни задачи децата са решавали неведнъж, но ако все още се затрудняват, предлагаме методически вариант – проект за електронен ресурс, който ще подготви учениците за изпълнение на задача 3. Неговото използване ще бъде според професионалната преценка на учителя. След като открият конусите, а после и цилиндрите, таблицата помага на децата да ги подредят правилно, така че с цифрите върху тях да се изпишат съответно най-голямото и най-малкото 4-цифрено число, след което да намерят тяхната разлика и да направят проверка на своите пресмятания. Задачи като четвърта са добре познати на учениците. Не е задължително решаването на всички задачи от урока, както и пресмятането на всички числови изрази от задачите. Учителят е този, който ще прецени кои задачи и колко ще решат децата. По-големият брой задачи в някои уроци създава условия за диференцирана работа в часовете. С решаването на задача 5, четвъртокласниците затвърдяват знанията си за геометричното тяло пирамида и развиват уменията си за съставяне и решаване на текстови задачи.
учениците откриват отношенията между величините, съставят условието и поставят въпрос на задачата. Следва да направят план за решение и да решат задачата. Последната задача е част от логическия блок, който присъства в учебниците по математика от 1 до 4 клас от комплекта «Голямото приключение». Освен че допринася за развитие на логическото мислене на децата, с нея се затвърдяват знанията за изучаваните геометрични тела. Във втория урок от темата за геометричните тела се актуализират и затвърдяват знанията за телата от геометрията. Знанията се принасят в нови ситуации. С втора задача се въвежда новото знание – запознаване с елементите на куб и правоъгълен паралелепипед. Представените развивки на телата, както и правилата, изказани от двете момичета, допълват представата за съответното геометрично тяло, която представа е основа за формиране на понятие и е пропедевтика на обучението по геометрия в прогимназиален етап на образование. Задача четвърта развива уменията на четвъртокласниците за съставяне на текстова задача по графичен модел и нейното решаване. Подобни задачи те вече са решавали. Тук ги въвеждаме в реална ситуация, като им показваме действителните дължини на три от пистите в Банско. При изпълнението на задача 5, децата трябва да открият вече познатите им геометрични тела, наблюдавайки картинката на снежния човек. В заключение ще кажа, че ние, авторите на учебника, се надяваме да го оцените по достоинство и нека работата с него бъде ползотворна и приятна за вас и вашите ученици. Благодарим ви, че избирате Просвета.